Настъпването на лятото е момент, чакан от много хора. Не само защото отпускарския сезон, а защото в унисон с горещото слънце лятото ни носи и много горещи емоции. Топлото време означава, че облеклото ни през летния сезон е доста оскъдно. Именно поради тази причина много млади дами и господа, а и не толкова млади, се замислят как да извадят хубава фигура, с която да впечатляват. И особено представителите на противоположния пол. Защото каквото и да си говорим, лятото е сезонът на свалките. Освен интелекта обаче, важен е и външния вид, когато говорим за флирт и летни свалки. И тук идва въпроса. Как можем да извадим хубаво изтегнато тяло, с което да съберем очите на хората? Разбира се, със спорт и режим на хранене. Един от най-популярните начини да влезем във форма е фитнесът. Посетихме един от големите фитнес центрове във Варна, където получихме много полезни съвети от инструктора Милена Якимова. Няма как да се постигне хубаво стегнато тяло, без да се тренира. Хората трябва сами да избират спорта, но по принцип не трябва да пропускате повече от 2-3 пъти в седмица да пропускате тренировка, защото иначе няма да имате необходимите резултати. В зависимост от желанията и нуждите на клиентите или въобще изобщо на хората, като цяло се правят индивидуални тренировки. Другия вариант е да изберете своя спорт да е на открито, може да плувате, може да правите упражнения вкъщи, няма проблеми, стига да не пропускате тренировките. Колко интензивни трябва да бъдат тренировките и с каква продължителност? По принцип, тренировката се определя от специфично от човека, който е, дали си начинаеш, дали си съответно напреднал. Но тренировките по принцип не могат да бъдат по-малки, примерно от около 40-45 минути и не трябва да превишават повече, примерно от час и половина-два, защото в такъв случай, нали, по принцип тялото вече ставите, започват да се износват и е хубаво, примерно, да го правите това нещо не повече от 2 часа с кардиото и разтягането. И най-добре е да има индивидуален план? По принцип, да. Най-добрият вариант за те, за човека от среща, е индивидуалния план, зависимост от неговите специфични нужди и изисквания. Като цяло, аз лично препоръчвам спорта да носи и удоволствие, защото ако, примерно, спорта е с цел един вид да казвате, ох, отивам на спорт, не ми е много приятно, трябва пак да се мъча, това не е хубаво. Вие трябва да се нагласите приятно и позитивно за спорта. А помага ли бягането? Да, разбира се, но просто има много хора, които примерно не могат да бягат, нямат физическата подготовка да бягат или имат здравословни проблеми или са с много голямо нормално тегло, за което не е препоръчително да се бяга, затова могат да започнат с ходене, с велоаргометър, примерно с плуване. Разбирате ли, просто бягането не е единствения вариант за трениране. А за колко време може да влезем във форма? Отново е индивидуално и зависи какви са ви очакванията и изискванията. За мен лично влизането във форма, като това да се почувстваш по-добре, се забелязва още след първия месец. Но ако желаете трайно преструктуриране на тялото, поне 8 месеца ще ви се наложи да тренирате. А с тренировки вкъщи може ли да постигнем същия резултат? По принцип да. За съжаление, просто хората са прекалено неорганизирани вкъщи и много често казват, да, ще направя тренировките след малко. Ако имате самодисциплината и може да тренирате във вас, т.е. не пропускате тренировка, няма никакъв проблем и с къщи може да тренирате с удоволствие. А хранителният режим до каква степен е важен в процеса на цялото трансформиране и добиване на една прекрасна форма на тялото? По принцип бих казал, че е изключително важен, даже в още по-голяма част от тренировките. Никой не може да постигне желаните резултати без необходимия хранителен режим. Дали той ще е сваляне на килограми или покачване на мускулна маса, без хранителен режим това е невъзможно. Трябва по принцип да е съобразен също така и с човека от среща, здравословното му състояние и нуждите му. Вие имате наблюдение със сигурност, кой обръща повече внимание на тялото си, мъжете или жените? Бих казала, че и двата пола са достатъчно суетни. Бих казала, че мъжете имат по-голямо самообладание по отношение на храненето, докато жените са доста упорити по отношение на тренировките. Те са доста, примерно, те повече обичат да тренират, но примерно по-ми е трудно с храненето, докато при мъжете е обратното. Понякога път тя ги мързи малко повече, но по-за сметка на това могат да бъдат много стриктни с храната. А има ли възраст за тренировките във фитнеса? Не. Всичко е много индивидуално и въпрос на психологическа нагласа. Спорта е за всички възрасти. Няма ограничения. Освен фитнеса има още много различни начини да стегнем тялото си. Аеробика и пилатес, например. Особено модерен в последно време обаче е така нареченият кросфит.
Кросфит е една сравнително нова и популярна система в България и това е една система за сила и кондиция, включваща изпълнението на функционални движения с висока интензивност. А самата система е все още навлизаща в нашата страна и официалните афилирани зали в страната са две, нашата зала и в София има още една зала. Надявам се да популяризираме този вид трениране в страната с това, което правим. Няколко думи ще кажа за възникването на системата като цяло, за набирането на популярност на кросфит. Кросфит е система, която е създадена от един американски треньор, наречен Грег Гласман, преди около 15 години. Той, експериментирайки с различни тренировъчни принципи, стига до извода, че най-добрите методи за придобиване на сила и кондиция, това са изпълняването на функционални движения с много висока интензивност и постепенно започва да систематизира тези свои идеи в една такава програма и създава кросфит. Съвсем непреднамерено тази система става изключително популярна, набира в момента броя на залица над 10 000 по цял свят. Самите тренировки се провеждат в групови занятия. Водят се от треньори, поне от един, някога двама, трима треньори водят заниманията. Треновките наистина са много ефективни. Това е една от причините за популярността на тази система. Хората виждат наистина ефекта от тренирането. Освен това, група от трениране и социални елемент са много, много, много важни за постигането на успехи. Хората се обединяват в група, съответно правят и доста неща извън залата. И това е една от големите причини за популярността на системата. Кросфита помага и много предполагам за развитието на тялото. Сега е летен сезон, хубаво е дали хората да извадят хубави тела, със сигурност кросфита помага. Разбира се. Като цяло системата в началото е възникнала именно като система за сила и кондиция, която е била изпробвана върху спортисти, както и различни силови професии, като полицаи, пожарникари, военни. И постигнат на изключително ефективност тази програма, съответно е била приложена и към нормално трениращи хора, обикновените работещи хора и се е оказало, че системата върши работа и за тях. Хората влизат във формата на живота с тази система. Какво представляват самите тренировки? Все пак с няколко думи какво включват? Самите тренировки първо започват с една стандартна загравка, обща загравка. Загравката е изключително важна за безопасното провеждане на тренировъчна сесия. Всички знаете много добре, няма значение какво точно правиш, какво занимаваш загравката, е не съществена част от тренирането. Тренировките включват функционални движения, изпълнени с висока интензивност. Какво представляват функционалните движения? Това са сложни, многоставни движения. Това са естествени движения, наподобяващи движения в ежедневието и спорта. И като цяло системата включва най-доброто от три тренировъчни принципа. Олимпийското дигане на тежести, гимнастиката и леката атлетика. Самите тренировки са смесица от тези три модалности, така наречени модалности. Има ли занимания на открито? Разбира се, често провеждаме занимания на открито. Тренировки на плаж, тренировки в различни местности, на стадиона, ходихме няколко пъти. Лесно е. Имам предвид, не ти трябва кой знае какво оборудване да направиш една функционална тренировка на открито. Може да правиш всичко със собствено тегло, може да направиш почти без никакви условия функционална тренировка с висока интензивност. Функционална тренировка не е нещо ново. Просто кросфит обединява всички тези модалности в една система. А вие като човек, който се занимава със спорт, инструктор и треньор, какво бихте посъветвали? Освен спорт, важен ли е хранителният режим на хората? Това е извън всяко съмнение. Всеки, който се занимава със спорт, разбира, че храненето е съществена част от това да си във форма. Дали искаш да изглеждаш добре или пък се подготвяш за някакви състезания или просто търсиш функционалност. Храненето е съществена част и съчетаването и с тренировъчно усилие е под всяко съмнение. Наистина, двете неща трябва да работят заедно, за да постигнеш тези резултати. Във Варна има всички необходими условия да практикуваме кросфит. Освен в залата, можем да правим това на плажната алея, на която са разположени фитнес уреди, а наскоро в квартал Възраждане бе открита и нова площадка за стрит фитнес. Уважаеми зрители, освен кросфита има още много и най-различни начини, с които можем да изваяме едно перфектно тяло за лятото. Разбира се, най-важното е да има воля, да има желание. Във Варна има всички необходими условия това да се случва, особено с фитнесите на открито. Знаем, има такъв долу на алеята, но в момента се намираме в квартал Възраждане, където съвсем наскоро откриха ето тази спортна площадка, уважаеми зрители, която виждате зад мен. Много и най-различни фитнес уреди, халки, където всеки човек, който желае, който минава или се разхожда, може да поспре, да потребва
тренира, разбира се. Пак казвам, има едни перфектни условия, имаме и футболно игрище, изобщо страхотни условия за спорт. Пак казвам, си само трябва да има желание, разбира се, от страна на хората. Нищо не пречи, докато се разхождате, да спрете тук и да потренирате. В момента, уважаеми зрители, няма хора за жалост, може би защото времето е горещо, твърде горещо, но със сигурност тук над вечер има млади хора, които тренират и се опитват да извайват своето тяло. Уважаеми зрители, аз вече направих моята тренировка. Наистина, доста изморително, но пък съм удовлетворен от това, че си направих една тренировка, приятна. Всеки може от вас да го прави, всеки ден, ако отделя по 30-40 минути до 1 час, напълно достатъчно. По-прекрасно от това няма, разбира се, спорта е здраве, със сигурност. А това гарантира едно хубаво изваяно тяло за лятото. Освен кросфитът и упражненията, плуването също е много ефективен метод за хубаво тяло. Плуването обхваща и развива почти всеки един мускул, а освен това помага при проблеми с гръбнака, което го прави още по-предпочитано. Срещнахме се с един от доайените в българското плуване Валентин Пантелеев, който ни даде много ценни и полезни съвети. Всеки от нас сигурно е виждал състезания, наблюдавал е състезания по плуване. Забелязали сте каква разлика има в телата на пловците и пловкините. Да речем от другите спортове, от леката атлетика или от тежкоатлетите. Не случайно казвам тежкоатлети, защото сега е много популярно да се ходи в фитнес залите. Разбира се, прекрасно е, необходимо е, но плуването извайва тялото. Ако мога така с една дума да се изразя. Прави го наистина атлетично, много хармонично. Мускулатурата е по-удължена, тъй като тялото е хоризонтално във водата, натварването на самата вода върху мускулатурата е еднакво върху всяка една част от тялото. И не случайно пловците са с по-удължена мускулатура. Като поне един пловец, той е по-заоблен, ако мога да го кажа професионално, като риба. Ако трябва да го отнесем към широката публика, аз препоръчвам да се плува, защото по този начин могат да се решават няколко проблема. Първият, това, което е свързано с вашата много интересна рубрика, за която ви поздравявам, наистина, нека да не звучи нескромно, много актуално е и необходимо, особено за младите хора, как да направим тялото си по-красиво. Един от най-добрите начини е плуването. Защо? Защото то може да се практикува през всички сезони на годината, не само през лятото, може да се практикува от всички възрасти, от малки деца до възрастни хора. Един от най-добрите начини да поддържаш добра физическа форма, да поддържаш добро настроение. Вие знаете, хора сме, уморен си от работа, казваш вкъщи, бързам да взема един душ или да се взема една вана и излизаш, казваш, като нов се чувствам. А представете си, ако практикувате два пъти или три пъти в седмица плуване. Не за състезание, не да взимате медали, за здраве. Не знам дали знаете, че плуването помага дори при заекване. Логопедите, да, логопедите го препоръчват, защото успокоява нервната система. Младите хора, виждате децата колко са емоционални. Някои наричат, че са малко поколение, което са така прекалено енергични, и така използват различни термини. Това е свързано, може би, с самият начин на живот, съвременният живот, който всички живеем, ангажираността на родителите, няма това време, което да обърнат на своите деца, начина на хранене. Всичко това именно създава една така превъзбуденост в децата. Плуването уравновесява, защото плуването тонизира нервната система, успокоява нервната система, оказва изключително благоприятно влияние върху сърдечно-съдовата система, кръвообращението. И както казах преди малко, натварва еднакво всеки мускул, всички групи мускули. Много е полезен, ако ми позволите, при гръбначни изкривяване. Дори на времето, като млад треньор, аз съм работил с такива деца, изпращаха ги в спортния диспансер в град Варна.
с деца с гръбначни изкривявания. Естествено, че коригира теглото. Разбира се, защо коригира теглото? Защото след плуването, може би сте забелязали и вие, човек огладнява. Обаче започва по един много особен начин, дори да не е запознат теоретично, да прави подбор на храната си. Когато говорим за добра фигура, не трябва да пропускаме, че това е свързано и с правилното, рационално хранене. Няколко примера, ако ми позволите. Сутринта, може от вечерта да се направи. Взимаш си чия, да речем, много е популярно. Не знам дали знаете за това. Индианци са използвали тази храна. Тя е много актуална. Някой казва, че е храната на 21 век. Вечерта си взимаш една копичка кисело мляко в една по-голяма чаша, слагаш една лъжичка, две чайни чия, половин бурканче кисело мляко, взимаш си от магазина овесни ядки. Има различни варианти, знаете. Говоря най-популярни, не е и скъпо. Оставаш ги да престоят. Сутринта поставаш една лъжица пчелен мед. Ето една пълноценна, хубава закуска, която ти дава всички витамини и микроелементи, които са необходими. Чувстваш се нахранен, както го казваме така на популярен език, без да трупаш излишни килограми, без да чувстваш тежест в стомаха. Какво бихте посъветвал, ако трябва да направим сравнение, плуването в басейн, плуването в море? Има ли разлика и кое е по-полезно в случая? Винаги плуването е полезно. Разбира се, в басейна може би е по-интересно, защото басейн е ограничен като размер. Както виждате тук на спорпола с детския басейн, хората идват на плаж и съчетават почивката си с плуване. В морето е малко по-трудно, защото първо има вълни. Разбира се, не препоръчвам морето за хора, които не умеят да плуват, защото то крие рискове. А хубаво ли е да бъдат съчетани фитнесът и плуването? Добре е след фитнес да се съчетае с плуване, да може да се получи тази елегантност на мускула, защото говорим за красиво тяло. Без значение кой от начините да изваяме хубаво изтегнато тяло ще изберем, по-важното е да притежаваме волята, хъса и духа, които да ни отведат до желания резултат.